Здравейте, приятели! Здравей, Найдоне! Или казвам някакво да ми ще си? Да, здравейте! Аз казвам Найден Гочев. 10 години се занимаваме с програмиране. 9 от тях от Java. И като цяло, освен че съм работил в различни фирми, обичам да правя презентации, обичам да правя тренинги. Правил съм тренинги от някакви фирми. В някакво академия съм работил като преподавател. И ще водиш семинар в Сърхони за малко, но тема изграждаме Red Appin с Java и Spring. Ще ни кажеш как ще прочета видеото? Да, ами значи текущата лекция ще има много малко теория. Повечето от лекцията ще е практически част. И идеята е да променя мнението на повечето хора, че на Java се пише бавно. Тоест да покажа, че може да пишете бързо нещата. И тогава всъщност предимно ще пишем днес. И всъщност ще изградим едно REST API на Java, за някакъв блок и даже може би ще направим някакъв лесен фронтенд, да видим как се консюмва и така нататък. Супер, ще има и видео, така че може да гледате в рамките на семинара. Ти участва в софтуни конференцията през октомври месец. Ще скъш ли в сегашното издание? Да, беше много забавно събитие. Даже и да говорим с някакво вече за евентуално включване. Даже му бях пратил няколко лекции, като предложение. Така че да се надявам, че се включи. Как виждаш бъдещето и развитието на Java? Като нещо забавно, което ще се случи. Определено. Добре, много ти благодаря за това интервю. Чао!